Дай да говорим малко за съкровище. Какво си извади от тук? Добре, добре. Ма колко си бил близо до китовете? Абе, аз го бипах с ръка. Да, бе. Абе, ти ли си най-добрият рибар, бе? При мен е Пламен Вукадинов, харпунджия, фотограф, писател. Изпускам ли нещо? Странно развита личност. Да се ограничиме до тук, аз съм окей. Ти си окей с това. Да, много хора ме наричат фотограф и писател. Аз се нямам нито за фотограф. А ти си харпунджия. А ти си просто харпунджия. Един обикновен харпунджия, да. Само това, нищо повече. Да. Просто другите неща се случват така в движение. С голям мера ги прави, някой път се получава. Радвам се, че си ми пак на гости. Радвам се да те видя. Жалко, че не успяхме да се гмурнем с теб. А живота е пред нас, няма проблем. Да, ама не, това е, защото видеото не мина 50 хиляди, а едно от топ видеата за лятото, това, което го направихме. Не мина или мина? Не успя да мине, ама някъде на около 40. Като мине 50 хиляди, отиваме сега. А, добре, добре, окей, окей, ще чакаме, ще чакаме. Да. Да ни покажеш там съкровища, пещери, тюленовите пещери. Каквото искаш, правиме го с голямо удоволствие, ме ще е много кеф. Да, обаче останаха много неща, хората много се изкефиха на това видео, много се изкефиха на нещата, които правиш, на гмуркането, въобще за учението за децата. И останаха, предполагам, доста истории на разказани. Аз сега те помолих да донесеш книгите, да, за да ги разгледаме и да видим каква история има. То ти няма как да ги разкажеш всички. Еми, няма как. Поне най-интересните истории. Каквото се случи, примерно, до края на лятото? Защото ти видях адски яки снимки, гмурка се по някакви пещери, някакви чудеса. Ами, какво се случи? То при мен буквално всеки ден е екшен. Да, да, ти се гмуркаш много стоп. Всеки ден е екшен, да. Ами, това лято, така, много неща са запомнящи се, обаче не знам от миналото ли дали ти разказах всичко. А, примерно, е, не, не, то примерно, да. Не знам дали ти разправях за тази лодка, където я свих на лобото. На министерската лодка, разправях. Не, да, това не си. Не знам ли ти разправя? Как си, откраднал си лодка ли? Не. Е, само за малко, колко да се прибера с нея. Добре, тая история е много яка, пък ти вече ако решиш, ще показваш и разказваш. Да, да. То това даже си имаше термин в законодателството на това, да ето, пак е наказателно. Не си откраднал, взел си я назаем. Еми да. Но пак се носи наказателно, особено за министерска. Да. Не, че ще ги ощипа много министрите, нали? Да, да. Не, че ще им стане нещо. За 2 литра. Ма не, аз сега ще съм пускал двигателя. Да не ги ощета, случайно, да, нали? А какво се е случило? Ами, какво се случи на един приятел, който се запознах миналото лято? Много готино момче. И аз му викам, бе, пич, дай се говоря на пръзнощта. Ето къв тоя гьол. Няма да обяснявам в кой. И той веднага пое. И аз му викам, обаче имам само един фенер водолазен, нямам втори в момента, въпреки че по принцип имам по няколко, в този случай имах само един, не знам защо. Той вика, аз ще направя, викам, как ще да правиш, бе. Той вика, бе, ти мен на мен си, добре, окей, нямате мисла. И сега, отиваме на гьола, пич караше работната му кола, един брутален голф, дето право е бати амфибията, много яко. Да. И отиваме, товариме, значи в багажника имаше жаби, сомове, всичко това е живо, защото влага. Как така? Не, шегувам се. Шегувам се, просто да. доста... И каш собствен цвят. Да, вътре жаби, квакат, папури, излизат от един край на багажника. Отъгава. И както и да е. Товаряме ние багажника, тръгваме с голфа. Значи, става амфибия, през едни мочурища, обаче отиваме, стигаме до гьол. Събличаме се, слагаме на упрените. Докато сложиме на упрените, комарите изпиха по 1 кило кръв от нас. А това къде се случва? Това е Шабленското езеро. На Шабо? Шабленското езеро, да. На Шабо. И влизаме ние в водата и той вади едно шеце от минерална вода, такова 500 мл, в което сложи едно китайско фенерче. Вика, аз ще света с това. Да. Пиш как свети с това. Той вика, как бе? С това ще света. Добре, окей. Щом си решил. Да правихме там един голям преход, той вика, абе не се загубиш гьола, а пък аз съм се гмуркал хиляди пъти през нощта. И викам, да. А вие през нощта? Да, бе, да, през нощта. И аз му викам, а то каква е тръпката, човек, да се гмурдаш през нощта? Ти нищо не виждаш. Какъв кеф е? Ами не виждаш, ама ако има видимост и ако имаш хубав фенер, значи стават
първо, остави ги снимките, нали, те са едно на ръка. Обаче преживяването е много. Да, да, това ми е интересно. Това е една тайнство си, една красота. Представи усещането. Си, абе, направо няма такъв кеф. Няма такъв кеф. Изключително силно преживяване. За сигурност. Но, да. Да, то да се гмурнеш си е преживяване, а пък вечерта... Значи, ужасен кеф. Непоносимо готино. А ти гмуркаш се в геоловете, след като приключиш с моретата, тук зимата продължаваш да си се гмуркаш. Ама аз трябва да вляза поне два пъти в седмицата под вода, иначе вече не съм аз. Да, викаш, задушаваш се на сушата. Абсолютно, да. И тоя пич вика, абе да не се загубиш, викам, аз ли ще се загубя, бе? Аз нали с цялото ви самочувствие, дето съм се загубил хиляди пъти. И той вика, гледай сега, от тук тръгваме наляво. Има един остров, кръгъл, правим едно кръгче, оттам фащаме левия ръкав. И оттам имаме към 3 км да плуваме. За мен не е проблем, а за мен беше изненада, че за него не е проблем, защото това е много плуване. Да. Това са едно 6 до 8 часа, нали? Това е много. И той вика, мен не ме мисли, вади това импровизираното федерче, което споменах преди малко. Да. И тръгваме да плуваме. Стигаме до острова, обикаляме го, снимам аз отстрани, папури, чат пат някоя риба, общо взето голям кеф. И оттам костенурки, ебе, кади да искаш, значи няма да така красота. Пък аз обичам, не знам дали съм споменал, аз снимам и за две телевизии, няма да казвам кои, но аз снимам за две телевизии под вода. Да. И, не бе, кажи кои. Кадрите са, еми, едното е Safari Channel, а другите няма да ги споменам, защото се оказаха големи гъзове. Да. Е, да. То точно, еми, спомени ги. Да. Сета. По-натам, значи третата книжка ще напиша разкаче за това, защото те си заслужават така да ги... Да, ма, да ги тук, нахлебиш. Да ги, ма яко, да, защото няма такива мухлевци. За сега няма да ги казвам, но нека така да си знае, че ще им кажа, че ще кажа. Няма да ги скрия, защото това беше брутално. Това, както и да е, да не забием в тази тема, да не заваряме хубавата тема. И всъщност тръгваме ние наляво по ръкава и аз много го изпреварих. Пич се казва пешо. Много готин пич. И аз много го изпреварих пешо. И по едно време, понеже нямаше видимост, направо очите ми взеха се премрежват. Викам, бе, правя плуб като бесен, нищо не виждам. До едно положение имаше видимост, после стана супер мътно, нищо не става. Викам, аз ще се връщам. И тръгвам обратно и го срещам пешо. Връщам и му викам, пешо, аз продавам дизайн, че е много мътно. Той вика, бе, аз нищо не виждам с това фенерче. Викам, аз ти казах, то няма да. Как да е с това фенерче, няма как да стане. И тръгваме обратно. И по едно време, аз обаче не мога плувам бавно. Не? Той си плува бавно, че разгледа си. Пък аз съм си екшен и нямам търпение да видя това и онова. И му викам, знаеш какво, аз ще цепа напред, а пък ти, кога дойш, ще чакам при колата. Той вика, да не се загубиш, и аз пак с цялата. Аз ли бе? Да. Няма такова нещо. Обаче, братле, права едно кръгче около острова и вече не знаех къде съм. Да, около губиш ориентация. От всякъде едни червени светлинки, всичко еднакво. Никакъв ориентир. Обикновено, като вляза на такова място, аз си набелязам 2-3 или 5 светлинки и знам какво права. Да. Обаче в този случай, от тия ветрогенераторите, насякъде отстрани, там нали е фраш с такива джаки. Да. И насякъде отстрани червени светлинки, аз викам, бати са, ще карам от тук. И съм убеден, че, съм правия път. Да. Нищо такова не се случи. Значи, плувам час и половина, близо два, и не излизаме. По принцип там трябваше за около 40-50 минути, трябваше да стигна до амфибията, голфа, нали. И плувам, аз плувам, гледам ни слепи кошове, такива по 3-4 метра, огромни отдолу под водата. Викам, това нещо на идване не го видях, нали. Друг път съм фанал, обаче не знам откъде, не знам. И сега в моята глава се оформя следната картина. Аз в момента плувам, така си мисля, успоредно на този ръкав, по който дойдох, и само трябва да изляза да пресека ни 50-60-100 метра и ще изляза при колата. А ти бряг не търсиш, търсиш си колата. Не, бряг, аз плувам до брега, той е шавар, той са пъплуни огромни. Обаче, реално, аз разбрах, съм объркал посоката и мисля, че съм в ръкав, който е успоредно на този, по който съм дошъл. Ага. И в моята глава е нещо такова се оформило, но се оказа, че много бъркам. Ама как се оказа, че бъркам? Първо намерих такава шавара, нещо като, така, като отъпка на пътечка и нам, влязох в тази пътечка, викам от тук шван, ще изляза и ще стигна до голфа. Обаче се оказа, че излизам, намирам 2-3 лодки рибарски, една светлинка мъждука, викам сега ако взема една лодка, тъпо, нали, хората ще се разсърдат.
не ми се иска да правя мизерия на който и да било, пък и не бях сигурен, защото гледам, има много високи дървета, пък там, откъдето влязохме, нямаше такива дървета. Да. Викам, няма да е това път. Излизам обратно. Ма затъм до тинята, до кръста в тиня, абе, да. Казвам ти, ма няма такива картики. Целият съм в кал. Представи си, нали, харпун, пак, да. Ти, някакъв... Кал, водорасли. Направо, да, кал, водорасли. Смърдящ. То, да, то това е оталожената тиня, мирише адски много. А, така. И са, все по-още, да речем, примерно, 500. Гледам така в далечината, едни, много яки светлини, викам, тия посадки светлини, откъде видоха. И приближавам и гледам и много готин кей с три лъскави лодки отвънка. Ама лъскавите лъскави, да. Хубави лодки. И викам са, тук ще се кача и ще питам откъде мога да си измъкна, нали ще обясна. Това в колко часа вечерта? Това вече става към 3:30, може би, 3:30. Как ще питаш, си маскиран като нинджа? Абсолютно. Е така. Да, точно, точно е така, ама и кален бърсен. Да. И... Качам се аз на кея, качам се аз, штрап, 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 влизам вътре и отставям и гледам един много лъскав комплекс, много лъскав комплекс. Много яко направен, едни поливачки, там пръскат вода, едни хубави полянки, едни много спретнати бунгала. Абе, лъскав комплекс. И влизам вътре и отставя номер 5. Излиза един, ама супер пиян младеж. Излиза е така, клати се и само... И само ме вижда, ти представяш си каква гледка, той се запоркан и ме гледа в 4 часа, аз с неопре целия кален, той си... Той е направо изтръпна човек. Ще ще да получи. И вика, тютка е, и аз му викам, пич, няма значение къде съм дошъл, кажи ми как да излязвам тук. Викам, аз имам, аз много бързо, и къде бързаш бе, той е 4 часа бързащата. Викам, гледай сега, имам работа стоита, трябва да изляза и да се прибера. Викам, кажи откъде изляза. И той вика, не можеш да излезеш от никъде. Тук всичко е заключено, всичко се следи и си е малко да, да, да. Така нататък. Ага. И аз му викам, добре, какво правим? И той вика, това е комплекс на УБО, на Министерски съвет. Да, вика, тук си дошъл, няма излизане. Единственият изход, вика, не те ли спрямо въоръжена охрана там на Кея? Викам, ми аз не видях, може би спи пича, нали? Не очаква някой да му влезе от към гьола. Да, абсолютно. Той вика, няма откъде, вика си. Единственият изход е пак по същия начин се върнеш обратно. И аз викам, ми хубаво, окей, сега като става. И той вика, ама той залита, искаше да помогна момчето, но вика, да. няма начин, тук всичко е заключено, всичко се следи с камери, не става. Да. Вика, чак в 7:30-8 ще отключи, чак тогава може. И аз викам, а, това ми е късно, къде? И му викам, абе, отвънки има 3 лодки, да взема една. Той, как ще взимаш лодки, бе? Тия са министерски. И аз викам, е, добре. Няма ядо, бе. И той вика, знаеш какво, отивам да пикая. И се прибравят. И аз штрапа. Тия, гледам лодките. Взимаш лодката. Гледам. Едни възли там навързани. А тебе те чака, иначе без лодка, колко време трябва да се муриш в тинята? Ми сигурно 2 часа, 2:30. А аз не знам и на къде. То това да. Е лошото. Ага. Значи, то дори да се съмне, като си заобре целият папур, аз не знам на къде е фана. Да. Абе, много шипана ситуация, нали? Просто и аз само гледам лодката, взимам ножа, праз въжето, давам лодката и газ. И по едно време... А къде я остави? Е, сега ще ти кажа. И по едно време гледам някаква светлинка. Викам, дано да е на пешо светлината, нали? От той не може ли е фенер? Да. Дано да е неговата светлинка. Викам, ще карам към тази светлина, сега какво стана? И бутам аз си ни гребла, нали, гледам да не дигам шум, имаше мотор, аз не да, не палиш. Ще ме фанат, въоръжението охрана ще ме гръмне. Тогава със сигурност с лодката. Да. И аз с гребълцата, леко. И може би около 50 минути съм гребал, там някъде, 60-50 минути. И по едно време чувам от табината гласа на пешо. Въй, паце! Що си взел на лодката на робото, бе? А той е някакъв местен джигита от твой човек. Да, бе, той е роботин. Да, той е фактор там в района. Да. И вика, той е министерска лодка, бе. Абе, вика, много важно като е министерство. Той вика, ай, би един шут и заминаваме. Пава един шут. А, не сте я върнали, само сте я оставили пезър. Те ще си я взел. Много ясно. Те си министри все пак. Да.
Има и продължение историята, ама това ще го разкажа другия път. Тук в книгата описал ли си го или това не, не е за предкамера? Това го написах сега и то ще излезе в Любослов в Щатите, този разказ. Ага. Само, че това, което премълчавам и не ти разказвам, в книгата го има. Така ли? В следната книга ще го има, да. Ама и тя още не е излезла. Не, тя още не е излязла, да. Но историята сега ще излезе в този Любослов, който го печатат в България за Щатите. Това е един сборник на българските писатели в Щатите и по света. Казва се Любослов. Да. Аз в този Любослов имам два разказа до момента, в две поредни издания. Mm-hmm. Сега ще излезе и този разказ. Та общо взето беше голямо преживяване това с тази министерска лодка. И като цяло филма в вечерта в Гьола си е, е това също. Бе. Аз много пъти съм влизал, нали? Не ми е проблем. Да. Ама все пак това ти влияе на психиката, нали? Един огромен гьол, не знам колко километра е дълъг и ти не знаеш на къде, от всякъде светлинки, от тук червени. Да, е, да. Добре, ние като се запознахме, ти ми подари ето тая книга. Да, вътре има една история, да. Дето сте спасили жени от удавяне. Да, точно. Колко път да ми разкажеш за тая история и да колко често срещали си често удавници? Ами, защото ти си постоянно в море. Често не съм срещал, обаче съм вадил... Едно момче, даже в тази книга напише този разказ. Книгите, помежду другото, на който му е интересно, ще ги оставя в магазина и ще има и линки на сайта. Може да подкрепите Пламен, като купите някои от неговите книги. Най-вече ще подкрепите издателството. Най-вече издателството. Защото Пламен взима по едно левче на книга. Така ли стана? Да. Ужас. Ето и е тая. А това е интоксикация. Ние сме на Силистар семейството. И даже бяхме две-три приятелски семейства. Да. Това нещо става преди, сега си не мина 28, тогава сигурно бил на 13-14 големи, да. Си имам предвид Александър. И на Силистар, на средата, имаше 2-3 дни голямо вълнение. Точно на средата на плажа Силистар имаше една много голяма дупка, един прави дупка вътре в морето, една голяма дълбочина. Мама му стара, който влезеше там и потъваме, който влезе там и потъва. Аз не знам. Спасителите много си даха зори. По едно време ние играем карти, обаче аз фърлям по едно око на там. То ми е вътре в мен. Аз, да. Аз така съм свикнал. А ти усещаш откъде, къде, какво, що има опасности в морето? Ами да, да, да. Даже аз като има хора покрай мене, буквално се чувствам отговорен за тях. Да. И това е факт. Да. И съм помагал не един, и два, и три пъти. Ден се вика като Аквамен си, защото ти можеш да влезеш и да преодолееш в... Мога да вляза и да свърша работа както трябва. Наистина, това наистина е така. И по едно време, както играме карти, аз гледам там и гледам две жени, ама това става на 70-80 метра от нас. Да. Две жени, така доста едри, към 50-55 годишни, тръгват към водата и аз само влече леко си спрам и буквално знам какво ще стане. Да. И все пак ги гледам, нали, може пък един се размине, ама така съм на тръни съм. Значи тия жени влязоха и след 2 метра потънаха, ама буквално потънаха. Е, как така? Направо, ами много беше изровено, значи 2-3 дни, да. Много кофти буря, и то рови вълни и то буквално изровило от брега, направо си. Да. И аз виждам, значи двете жени, едната само ръката и остава отгоре, тя почва да маха. И къде ни се покая главата до половина, къде ни се покая маха, другата по същия начин. А те не могат да плуват. Въобще не могат да плуват. Да. И аз оттам, само на сина ми вика, Муцуно бързо и само някакъв спринт. Тичаме натам, жена ми взе да кръщи след мене. Не дей, но стани детето, детето вече тича с мене. Да. Той беше много здрав от малък и много плуваше, но няма маса. Нали? Той да. Е малък още, той е на 13-14 години. Нали? Здраво дете, да. Колко ще тежи едно дете? Да, да. Викаш ти едри жени. Да. Обаче аз го взимам. Да. И газ. Изкачаме, ама ти буквално... Сега дали съм видял само две ръце отгоре или половин лице плюс една ръка, нали? Не знам. Да, да. Но аз само... Те влизат, нали, влизат жените и потъват. И аз само кръща, наляво, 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 плувайте наляво, за да... Защото там ще... Аз я знам дупката. Да. Но там става леко по-плитко. Те вече не могат нито могат да ме чуят, нито да. Могат да реагират. И оттам аз фащам едната, почнем да я тегля наляво. Сина ми успя някакси да фаня другата жена и той я тегли наляво. И те след малко стъпиха, ама вече бяха сдали багажа, ама едва им дишат. Да. Както е, спасихме жите. Нагълтали с вода. Ма яко ти казвам. И кихат, кашлят, там плюят вода. Хора се събраха на плажа. И идва един пич и вика,
е, благодарите много, това е майка ми, не знам кой доктор, нали, майка да. Била някаква докторка. И аз викам, няма за кой благодариш, ама що не я гледате, нали? Да. Къде са спасителите в този момент? И той вика, ами вика, аз гледам, вика, че ми подава ръка, че ми маха мисла, вика, че ми... Че си играе с мен, вика, че ме да. Поздравява. Викам, пич, какво те поздравя, тя си замина жената. Да, да, да. Тя да, оттече. И след малко ми донесе една таваски бабчета и една тарга бира. Да. Това взето, аз съм накярал цялата работа. За спасение. А добре, това, за това мъртвото вълнение, има ли как да се разчете по водата, да се види примерно теченията как, и как се образува? И как можеш да го избегнеш всъщност? Ами гледай сега, мъртвото вълнение първо не е чак толкова страшно, защото то е сравнително близко до брега. Имам предвид, тегли много яко навътре. Mm-hmm. Нали, факт е това нещо. Обаче, то тегли да речем едни 30, 50 или 70 или 100 метра. Да. Обаче хората като влязат и като не знаят и като започнат се борят и като останат без въздух, те от това се дават. Да, я го обясни това. Да. Ти си попадал... Попадал съм и то със сина ми на врата. Да. И то даже тая историка също я има в първата книжка. Да. Ти си представи, стоиме ние на брега и пак нещо май играхме карти. И малкият идва, т.е. големия и само. Татко, айде на вълничките. Аз му викам, днеска е много опасно. Няма да ходя на вълничките. Обаче, сега то ти разтапя душата, нали? Да. Идва пак, татко, айде на вълничките. Стига с тия вълнички, викам, днеска няма свиза на вълничките. И като ми кажа 180 пъти, татко, айде вълнички, да. И аз... Викаш се на плиткото, ще го вкараш. И аз викам, бай, айде на вълничките, хубаво на вълничките. Леле, леле, леле. Влизаме вътре. И като ме дръпна, абе, то ме дръпна 5-10 метра от брега, не повече. Да. Значи, той ми се е хванал на врата, с двете ръце направо ме души. Не така. Да, те са в копчета. Да, аз не мога, аз първо не мога да дишам, после не мога да го пусна. Не мога да го оставя. Това ми е детето. И само с едната ръка му държа двете ръце така, му ги държа, за да мога да дишам. С другата греба и се опитваме до време да изляза. Около мен е стихия зверска. И аз се опитам да стигна дъното с крака, не мога да го стигна. Аз съм на 10 метра от брега. Да. Не мога, аз пък при мен е проблема, че аз не мога викам за помощ. Това е голям проблем за мен. Ама то беше такава стихия, че даже и да викаш няма кой те чуе. А хората на брега си тичат напред-назад. Сега сигурно са решили, че ще се оправя сам, нали, след като... А то няма и кой да влезе. На това море няма кой да влезе. На тия огромни вълни, като влезе някой, той рискува собствения си живот. Така че и те не са виновни, нали. Това е, трябва да се оценят правилно нещата. И аз го държа и се опитвам... Значи, казвам ти, тая цялата история може би е продължила около 8-9 минути. Накрая успях с левия крак, се изпъна като мъжки балерин. Да, и успях с левия крак да се опра с палеца в дъното и се опитвам греба, бутам нещо, бе, така ти... Аха, да излезеш, так, дърпаме 2-3 метра навътре, да излезеш, дърпаме. Значи, останах без въздух, без сили, без нищо, продължавам да го държа, не мога да го пусна. И аз не мога и да покажа, че съм изпаднал в паника. Да. Защото той стои на и само, айде, татко, ще излезем ли скоро, непрекъсно ми зададат такива въпроси. Татко, айде, излизаме, опасно е. И аз му викам, сега му отсудно, татко, спокойно, вътре ми се е такова фамилията. И накрая успяхме да излеземе. Супер трудно, супер тежко. Изкара глас. И той стича навътре, той даже не разбра точно какво става, защото той не трябва и да разбира. Той, да. Той беше много малък тогава, може да е бил 5-7 годишен, даже не знам, мисля, че беше 5-6 годишен. И излязохме, аз просто легнах на брега, събрах се кола по камерика, просто му оставете, защото ми трябва 2-3 минути да ми се изясни главата. И в този момент, нали, лежиш така на плажа и си викаш, ева ти, какво ще стане? Да. Какво щеше да стане и всъщност аз ако съм без него, излизам за секунда. Ма как си оставяш детето? Да, а и добре. Заминавате двамата и това е. Не можеш да го оставиш. Да, бе, то това е ясно. Обаче да. Как приема ти, ако си сам, как успяваш от мъртво вълнение, какво аз трябва? Аз имам сили, но хората
Хората... Трябва да се оставиш на вълнението от дръпна навътре. Нали? Да. Това е като при водовъртежа, както точно на Дунава. Да. Оставаш се да те тупне в дъното и тогава се отласкаш отстрани. Точно нали? Така. Посещу. Ама това е на практика, звучи лесно. Обаче действителност като никога не те е дърпал водовъртеж. Ами, да, точно така. Аз съм попадал. Ти се паникьосваш и... Аз съм попадал в много силен водовъртеж. Със сигурност го има този разказ това в Индонезия. Много силен водовъртеж. Той ме свали... Това в океана? Наблизо 30 метра ме свали надолу. В океана? Да. В Индийски океан, в, на Бали, източно от Бали, местота се казва Амет. Няма такива водовъртежи, няма такива течения. Все пак сме на екватора, нали? Знаеш, че когато има остров, както е Бали, или пък дори да не... Добре, окей, Бали е голям, сравнително. Да. Обаче едно малко островче, което е 500 метра в диаметър там или 600, около него... Са течения страшни. И фуни. Ама страшни, значи течения, водовъртежи. Ама ето веднага ти го обяснявам. Това е Бали. Примерно, тук от изток ти е местността Амет. Цялото Бали отдясно, това ти е Амет. Тук почти на носа има едно много малко кръгло островче. Аз гнуркам пред него. Пред това островче тук има много голям залив. Тоест, водата ти влиза от юго-исток, удря се в тази стена и от тук се завърта вътре в целия залив. И от тук идва със страшна сила. Обаче в същия момент, понеже влиза от тук, значи си представи, едната вълна върви от тук със страшна сила, другата върви от тук. И какво става тук пред това островче? Точно от северо-запад. Става едно супер яко течение. И аз поне съм си дивак и това нещо продължаваше около 200 метра в спокойния океан. Тук се получават едни вълни и то се чува все едно, че... Абе, яко течение в Дунава. Да. Яко течение в Дунава. И аз влизам в това нещо, за да снимам. Аз го имам на клип това нещо. Им го как ме дърпа надолу. Имаш ли го? Имам го. Е, прати ми го. Не би трябва прати да го намериш, ще качи. Направо, да, трябва, дано да го намериш. Така гадост. Влизам аз от тук, минавам през това течение при положение, че тук дойдох пеша по малкото островче, влязох специално за да снимам и накрая на островчето ме дръпна. Да. И си такова майката. Имах огромен късмет, че преди да ме дръпне, аз просто бях поел въздух. Mm-hmm. И че знам какво да правя. Ако не бях поел въздух, няма излизане от това нещо. Нямаше да ти стигне. Нямаше да ми стигне. Смъкна ме надолу, чак до дъното, оттам леко встрани, оттам излязох. Абе, така се излиза от водовъртеж. Така се излиза от водовъртеж, да. Само че трябва да имаш късмет... Хем да не си много изморен, а аз не бях, защото се пуснах по течението. Значи ако пусът ти е висок, дори да поемеш въздух, колко ще издържиш висок пулс, не можеш да издържиш. Ще издържиш 10 секунди, 30, 50. Обаче ако си починал и си взел въздух и си трениран, тогава можеш да издържиш и минута и две, а това е напълно достатъчно. Да. Общо взето, когато правиш свободно гмуркане, скоростта надолу ти е метър секунда. Тоест, ти си тренира, примерно, да излиш 5 минути. Нали? Аз съм, на моя рекорд е 5 минути без 4 секунди. Да, без въздух. Без въздух. Само, че това е в басейн на повърхността. Mm-hmm. Нали? Статична апнея. Статична апнея, да. Правиш си една хубава тренировка, раздишваш, ти си сравнително натрениран, закрепвам се на стълбата на басейна, слагам си тук на рамото, вкарвам си рамото в стълбата на басейна и засичам. Гледам сонника, 5 минути без 4 секунди на рекорда. Но това е при положение, че е... Преди това си плувал, да речем, един час. Да, напълно спокоен, да, раздишан. Да, спокоен, без... Както си трябва. Напълнил си кръвта с кислород, нали си? На басейн си, не си? Да, да, да. В океана или в река? Там може да направиш такъв рекорд. В океана трябва да си доста по-трениран. Сега не коментирам световните рекорди, защото те са много по-тренирани. Хората mm-hmm. имаш много повече. Окей. Okay. Но когато гмуркаш надолу, горе-долу ти е метър, метър и 10 секунда. Значи това водовъртеж, за да ме смъкне долу, на мен са ми 30 секунди. Аз ги държа тия 30 секунди без проблем. Mm-hmm. За да изляза сами още 30 секунди. Примерно да. Така. Това цялата работа е една минута. Знам как звучи. Знам, че звучи невероятно и нелепо, но това е така, както го казвам. И затова аз тогава имах много голям късмет. Значи, той е силен водовъртеж да ме смъкна надолу и да гледам аз пред мен как разни предметчета, защото това го има на видеото, как се въртат, е така и си задава. Да, да, да. И аз заедно всяк път, нали, общо взето, доста кофти. И даже имам това нещо, част от това го имам на видео,
Ще го намеря в Инстаграм, го имам със сигурност. Значи така се измъкваш Каш. От водовъртеж, а от мъртвото вълнение по същия начин. Хубаво е да се оставиш навътре и да си да минеш някъде малко по-страни. А то теглилите? Теглилите надолу не, или не, те тегли, то те дърпа назад? Само навътре те тегли. Е, как успяват да се отдават хората, ако те тегли навътре? Ама те остават без въздух, защото се борят с това течение. А, те се паникьосват, въздух, да, те се паникьосват това... и тръгват към точно брега, така, то ги дърпа назад. Ти като останеш без сили, то това ти е инстинкта. Да, да, точно така. Ясно. Точно така. Ако имат, нали, ако знае човек да се остави на течението и да съхрани силите си, тогава шанса е 100%. Да, а иначе, е много тегаво. Да. Аз, ти трябва да си попадал постоянно, нали, говориме, сам си попадал... Ти си плуваш в такива тече. Аз влизам във всякакви условия. Да, да. Аз влизам във всякакви условия. Аз търся опасността. Да, да, аз това гледам тия снимки, ги гледам. То е, е така е каша там до някакъв фар. Знаеш колко пъти... Това е мъртвото вълнение, най-малката опасност. Не знам дали ти разправях за тия двамата, дет ме чакаха на брега. Жандармеристите, разправях ли ти? Не, не. Разправа ми за някакви децата, намерили 4 км на гранични. Това беше за Зибар. Не, не, това. Това беше от граничите на топ. Да. А, така. След това след една седмица стана също нещо, само че на 3 км навътре горе на Тюленово. Да. А тия 4 км, за които споменаваш, другите 4 км, това беше като останах една нож в морето в Индийски океан Занзибар. И тогава всъщност не бяха търсили 4 км на юг. Спрямо да. Течението. Аз въобще не бях там, защото аз драпам. Да. А, интересно ми покажеш с... С къв харпун стреляш тия океанските риби, огромните груперите, той е 50 кг-овия. Ами, чакай сега, къде го оставихме този харпун? Е, там е зад камерите точно. Чакай, сега ще вътре. Това е 130 харпун. С това ли отстреля групера? С него, да. С това? Чакай сега, тази страна не е от него, е той си има. Но тази е подобна. Да. Това колко е като дължина? Това е 130 харпун. Тогава стрелата беше 170 и мисля, че беше 7 мм дебела. Тогава всъщност аз като го ударих този групър, това е харпуна, много силен удар, 220, нали, това е сега една 20-ка. Да. Тогава беше с 220, защото се очаква... Тоест и с два такива, с два ластика. Да, два такива ластика. 220. А това моя беше някакъв, абе моя харпун беше с някакво такова пластмасово тяло, това е... Е, това си е... Алуминий ли е, какво е? Ми те да го знам. Да, а това на какво е на... А, не, това не е, това е умер. Те ние на бюша, добре. Това е, ама този умер ми е сигурно вече на 12-13 години. Аз често ти казвам, сега бюша съм и спонсор, нали, верно е, на екипировка. Обаче, аз този харпун просто не го заменям. Какви риби си вадил с него? С това ли? Да. Просто не мога да си представя. Ами, кири би... Да, ти си имаш ето го тук за втория ластик. Да, точно така. Значи, групъра го знаеш, той е 52 кила. Да, Фавзо Занзибар. Групъра го разказахме, ако не сте гледали историята за 50 кг-овия групър, може да видите видеото, линк ще го оставя долу. Ами, аз трудно ще ги изборя, по-хубаво ти пратя малко снимки. Значи, да, удрил съм GT 29 кг, Джан Тревър. Добре, а колко имаш на макарата? Сега в момента е малко, по принцип гледам да е около 50 метра. Да. И това знаеш, що е малко, защото на Тюленово скоро един младеж го видях, дето се мъчеше там с едно харпунче. Да. И не го познах момчето, но му викам, бе, ти що нямаш такова, бе, що нямаш линия? Той викам, откъде да знам. И аз всъщност развих от този харпун и му дал половината линия. А, да си има. Да, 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 защото той явно... Ама гледам и това, и тия харпуни са ползвани яко. Абе, всичко при мен се ползва на макс. Да. Аз даже, е сега, гледай тук. Тук даже няма една така джадж, ми има три. Да. Защото всеки случай, като се скъса в водата... Като се скъса, да не останеш на такова. Да. Аз много да ти кажа, не им обръщам внимание на перфектното състояние на хапоните. За мен е да, важното си стреляш, точно това, така. Това, съм във вода. Да. Сега, разли дреболи, па това, па толкова ластика, абе... Да, важно. Кажа, аз не обръщам внимание на такива дреболи. Да. Влизам вътре и пуцам това. Има някои за перфекционисти, аз никога не съм бил такъв, ма никога. Да.
Такива и... към такъма. Има го също да, и при нас. Да, да. Е, моята стела и моите въдици изглеждат по същия начин, както изглежда е този харпун на пюша. Да, екипировката и лъскавия харпун не те правят харпунджия. Факт. Практиката те прави харпунджия. Също е и в риболова. Също е при вас. Да. Ти ще фърлиш с една пръчка, е, ще откъса от първото дърво и ще сложиш една кука и ще фанеш е така риба. Така че... Факт. Това нещо нашето колко хора го обяснявам. Викам, пичове, не дейте да си хвърляте парите за най-новата екипировка. Да, и най-скъпото. И защото има харпуни и плавници по... Е, я дай, вие има и плавниците. Дай ми ималия път, не ги разгледах. А тие са си къстъм за тебе. Това е правилно за мен. А това е карбонов. Това е карбонов плавник. Мисля, че е 90 см. Ти си тук и... Пламен Вукадинов. Да, и тук пиши интоксикация. Това е реклама. А, на рекламата на книга. Да. А всъщност, този пич, който ги произвежда, той бачка в Германия и е професор... Той прави перата. Той прави перата, да. Да. Той е преподавател в някакъв немски университет, но даже не знам какво преподава. Но сме големи приятели с него. И всъщност е тая рибка, това му е емблемата на фирмата. А... И той прави тия пера, да ти кажа... А каква е разликата между карбоновите и тия пластмасовите? Защото аз съм имал пластмаса. Това е огромна разлика. Гледай сега. Кога ще ти направи пластмаса такова нещо? Гледай каква пъргавина. Значи пластмасата ще направи така. Да. Да, защото аз имам пластмаса и те при самата вода. Да. Значи сега първо това е много леко. Да. И аз изобщо не го усещам. Се не носи с един пантов. Да. Второ, това е нещо бута супер бързо, плавника е бърз и много мощен. Mm-hmm. Сега, веднага обяснявам. Ако си примерно на 15 метра или на 20, повърхността на морето имаме една атмосфера. Там, дето се разбиват вълните, имаме една атмосфера натиск. Да. Налягане. Всеки следващи 10 метра са плюс една атмосфера. Когато си на 2 атмосфери на 10 метра или на 2,5 или на 3 атмосфери на 20 метра, когато си с пластмасов плавник и се опитваш да тръгнеш нагоре, да се отласиш от дъното, правиш 5-6 празни движения. Когато ги правиш тия празни движения, тия мускули харчат най-много кислород. Mm-hmm. Реално... Това стие тук отпред и бедрените. А, така, да. Значи реално на тебе ти заминава кислорода, а ти не тръгваш. Mm-hmm. Ти продължаваш да стоиш на дъното. В един момент тръгваш, само че си изхабил много кислород и затова повечето удавяния стават малко преди повърхността. Да речеме на 2 метра, 1,5, на 3 метра. Даваш газ нагоре, обаче оставаш без въздух. Затова за дълбокото гмуркане трябва да имаш карбонов плавник. Да. Защото с него тръгваш веднага. Той буквално ти изстрелва. Mm-hmm. Това налягане, този плавник го преодолява. Да, много по-скъпи са. Аз не казвам, да, аз помня, че бяха по 4-500 лева тогава, когато аз си взех моите. До 1000. Да, аз съм гледал някакви. Аз съм гледал някакви средни косове. Аз си взех примерно за 160, но моето е чисто любителско. Аз така, да. Просто да вия дали ти разкажа една интересна история, като си взех харпуна. Взимам си аз харпуна, 95-ца, подобен на Бюшана, някаква по-куча марка. Да. И само отивам в нас и викам, ще го зареждам. Пащам ластика, това не е опъвам. Тръгвам, то не остава до половината. Викам, какво става? Опъвам се цялата си тежест от 70 кг, не мога го зареда. Викам, тия са ми дали дефектен ластик, ще го връщам са. И чак после разбрах техники за зареждане и тако. Да, освен, че ти трябва голяма сила, да, ако нямаш техника, ти не можеш да го заредиш. Не можеш да го заредиш, не. Ако ще да си як културист, шампион, не. Нали? Да, не може. Това трябва да го направя състезание по зареждане. Това е много сега, ти виждаш. Да. Това за да го заредиш, то е тук. Една джапанка. Хац! Аз се правя на гол. Да. Защото след това ставам доста... Да, то... да, няма как да нямаш синки. Да, ти покажа, ставаш целия в синки. Няма да го зарежда, няма да. Само ще го опъда лекичко, но да. Това е тук се слага. И се прави едно рязко. И след това... Ето. Хващаш си го. Да. Значи това е... Това е доста тегава работа. Изглежда елементарно. Изглежда супер аз лесно, знам, че а хората не могат да ги зарежда. Аз няма да го знам. Аз примерно няма да мога да го заредя това. Да, да, защото ти си го хванал правилно. Да. Ако го хванеш правилно, ще го заредиш. Да, защото трябва да имаш опора. Аз сега не го нямам опората. Това не пуцах с един пневматик и един приятел с бил лодката вика. Това какъв удар има? Викаме, сега ще дам. Има два пневматика и ми трябва да зарежда. Е, как го зарежа, че викам пич? Пневматичния харпун. Да. Даже после ще го покажа, той е в колата да вижда. Той е сигурно 32 атмосфери в момента на помпан.
после го покажа колата да. Ми е да видиш колко е тежък за зареждане. Ма той е за добитъци, той е за големи риби. А в тая, аз тая имам, обаче в тая книга Интоксикация, какви са историите? Ами, тук има мои истории, както и на мои приятели хора от гилдията. Обещах им да направим нещо като сборник. Да. Тук се получи доста добре, защото има и... Гледам, има къде зимуват раците, надежди. Да, това надежда е много як разказ. Тук всъщност... За Ахтопол също има. Има и за българското. Нямаш само за океан. О, да, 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 да. Имам тук един разказ как изкарах един гарван, който беше замръзнал буквално през май месец в морето. Беше... Той умираше от студ. Как да. Е падал водата, не знам. Да. Обаче, буркам се аз така източно. Не, не източно, по-скоро южното Ахтопо. Може би мили и половина южното Ахтопо. И се муркам и по едно време чувам, ама едно, ама е такива крясъци птичи и гледам всякакви видове птици, които са там в района, спускат се супер рязко към морето и правят така, так, излизат нагоре. Ма, примерно 100 птици. Да. И викам, да, какво правят сега тия пилите тук, пускат се надолу, излизат и гледам във водата едно черно петно. Викам сега това, защото аз съм далече, викам сега делфин ли е това нещо, да. Какво е. И тръгам на там да плувам, така ма ни бърз ход права. Бях пак с тоя 130-ката, защото когато е студена водата, има много повече видимост. Да. Тоест, можеш да го ползваш, когато има добра видимост нашето. Да, то в нашето има много рядко. Особено така. През лятото никога няма видимост. И за това се стреля с 90-ка. За да. Това он е харпун много по-подходящ. 80. Аз изех 95-ца. Хем не е подходящ за нашето, хем за гръцкото не е подходящ. Да, точно така, да. Като не разбирам, аз после го разбрах. Викам, хем е прекалено дълъг, хем е прекалено дълъг за нашето, хем къс за гърци. Да. И аз се приближавам и гледам един гарван, който маха с крилама супер бавно. Аз го гледам под водата с маската. Имам го на клип. Да. Имам го снимано. Е, прати ми го това да го вкараме в история. Имам го снимано отдолу как, защото той се е така човка. Огромен гарван. А, от тия гарвани грубари. От тия най-големите. Най-големите, да. Да. Точно там на един нос горе живееха, може би 20 гарвана, такива големи. И аз първоначално, аз му говоря. Първоначално с дъжката на харпуна, така го изкарах отгоре и мамо стара, дали ме гледаш с благодарност, не знам, обаче той усеща, че го спасяваш. Да. Те са много умни. Те са много умни, да. Те са по-умни са от папагалите, има и говорящи такива гарвани. Може, не съм. Имат главни струни и са много умни. Може. Има? Сигурно е така. И аз го изкарах, после го бушнах, всичко това, как го вада го имам на видео. А след това имам снимки, аз го държа в ръка, в Инстаграм да. Има снимката. Да. Тук има снимката също. Да. Е, сега ще ти отворя да видиш. И взе го, изкарах го на брега, може би бях на около 80 метра от брега. Имаше готино слънце, но много студен вятър. И аз сега го изкарам на брега, почвам да му разтрием гърдите, краката му разтрих. Взех да му ухкам така, аз грях да, го. Да. Го пича. Той викаш не е снел пренката. Да, да. И го оставих на, нали, доста го разтривах така и го топлих и го оставих на завет на слънце и отидох да го буркам и той с малко и за тя. И след малко и за тя гарвана, сега, оф, настръхам като сета. Виж е историята, супер силен, супер силен разказ, сме супер силен. Да, черният. Черният, така се казва, да, супер силен разказ, сме супер силен. Даже да. Ми се иска направо да прочета нещо, ама. Да, скоро... разкажи го накратко, който искаш и си вземе да. Книгата. Това е с една дума, е това, но разказа стана много силен. Значи на другия ден ставам аз бунгалото да пия кафе, пък аз сутрин ставам рано. Да. Значи аз не че не ми се спи, казвам ти идеята какво ще изпусна като гледка с изгрева да. На морето не ме остава да спа. Да, ти тогава нали на морето е дигнал 5 часа да ходим да снимаме да, да. Изгрева. Ема ти кадри, а? Така да, така да. Направо брутални бати яките снимки тогава станаха. Снимки, да, кадри. Трябва да го видите, това видео е уникално. Наистина е много, много красиво. И всъщност на сутринта аз там да пия кафе и на перваза има гарван. Кажи не чест. Казвам, че е той. Да, кажи честно. Ай, не, няма така емоция, може ли такова нещо? Кой ме гледа? Изтръпне ли? И как? Аз сега настръхвам. Да. Аз сега настръхвам. Викаш, не кажеш, че е той. Положение, че цяла сутрин си крещяхме с тия гарви, защото аз там стоим, нали предния ден, когато го извадих от водата. И тичам там покрай морето и тия отгоре тричат. Га, и аз кръща, и аз потягам.
мамка ви, чезвайте! Да. Натичам от вас спокойно. Те кръщат, аз кръща. Те играят отгоре, аз кръща. И така с това гарната стана също готина, силна история. Разказа е много силен. Даже една писателка, Юлия Дивизия се казва, тя така сериозно има в средите. Тя вика, бе, кръсти си книгата черния на този разказ. Обаче аз вече си бях на мулата. Ама ти сериозно си станал писател. Ама, глед са, тук гледам, аз съм член да. На лигата на писателите. Да. Ти видиш ли? Аз дето, как ще има за писател и такъв човек. Да. Обаче аз съм член на лигата на писателите. Да. Даже оня ден, аз го пуснах във Фейсбук, не знам дали го видя. Не съм. Е, ще го покажа. Ще го покажа. Аз съм член на лигата на писателите, вече втора година. Да, той тук си пише на самата книга. Да. А това ти гмуркаш ли се под леда? Да, мурка ли се? Цяла зима влизам. Кажи чест. Цяла зима. С колко да бе неопрен? С петица. Как с петица? Аз пет и пет се гмуркам. Не, аз държа. Пролета. Аз държа много. В лед гмуркам много. Имам. Ти знаеш какви клипове имам в лед, добре? Знаеш какви клипове имам в лед? Аз не знам как не са ти попадали. Не са. Супер силни неща имам. На супер силни неща имам. А то там пак е. Чакай. Е, тук видях една снимка, която вазиш. Дай да говорим малко за съкровища. Какво се извади от тук? Добре. Ама изцяло ли да говорим за съкровища? Половинчато. Половинчато. Да кажеш, ако имаш случайно някой приятел, да те намирал нещо. Ами... Що това е някаква старинна ваза? Това е... Амфора? Това е 4 век преди новата ера. Кажи честно, да. Това в нашото море си го намерил. Не, това е в Гърция. В Гърция? Това е в Гърция, ще ти кажа точно къде. Северни споради, Кира Панагия, Южния залив. Да. 19 метра дълбочина. Значи, първо го видях, обаче вече нямах въздух. Изплувах горе, набелязах си 2-3 неща, които са около това нещо, защото то не беше цялото отгоре, ми само, мисля, че само дъжката му се виждаше. Набелязвам си го горе-долу, виждам отстрани 2-3 неща. Изплувам. 19 метра са и много и малко. Особено да. Като тешим на адреналина, както в този случай, са много. Като видиш нещо. Да, отгоре имахше, аз бях с един приятел с неговата яхта. И аз отгоре си, остава без джигер. Да. Защото знам по-долу, по-има някакво. Да. Фурка се предполага. И след малко взимам въздух, слизам долу, търса, няма я. Викам, ех, мамо, стара, загубих я. Но на третия път, на третото гмурка я намерих, вадя тая красота. И още под водата. Вика, чакай да изкарам жълтиците. Жълтиците, нали? Чакай да изкарам. Обаче, древното гръцко копеле беше напълнено само с миди. Нямаше жълтици. Няма жълто. И викаш, е, само прави си живота. Да. Обаче, так, ядец. Четвърти век. А знаеш ли някой, примерно колега, да е намирал наистина монети заровени? Ами знам, да. Чувал съм такива неща. Да. Чувал съм много такива неща. Съм чувал. И това нещо за Гърция се говори усилено. За Гърция? За Гърция се говори усилено. За нашето море също има и те са основно са в района Шабла. Да, а какви са монетите? Много е плитко. Които са казвали, че са намирали хора? Те са предимно римски монети и говориме за средните векове. 15 век, около 15-16 век говориме. Да. Сребърни основно, има и златни, разбира се. Да. Чувал съм за златни от 19 век. Сребърните са масово, златните доста по-рядко. А сребърни се намират? Сребърни се намират. Викаш, това са много. Подводни маняри. Да, има там... много такива има. Значи... Да. Последно време има такъв бум. Сериозно ли? На търговията с металотърсачи подводни. Подводни, да. Да, така е. Аз това съм си мислил да пробваме така да направя просто едно видео с подводните металотърсачи са много скъпи. Турските са тънки. Тънки ли са? Много пъда са. Да. Даже сигурно са по 150-200 лева. Даже аз не знаех там, бях чувал за някакви марки, ама... Не знам подробности, както се сещаш. Да. Не знам. Не помня. Да, и маняри има много на сушата, обаче под водата. Да, ами яко е. Аз чувам наистина много интересно. То това си е жестока тръпка. Обещавам, че в третата книга ще има много яка така история.
която, за съкровище. Която съм си измислил, разбира се. Как съм си измислил? Как? Къде ще ми случи на мен такова нещо, нали? Да. Освен да измисля нещо друго, няма какво. Да, добре, добре. Ще видим какво си измислил. Ами, яко е. Яко е. Той разказ ми е вече в главата. Да, аз съм си набелязал съответните точки. Ще стане много яко. Да, да. Значи все пак има, а в Гърция има повече. Гърция е люлката на цивилизацията. Там няма камък, де да го копнеш и да не излезе амфора. Хем на брега, да. Хем във водата. Mm-hmm. Там е така от такива неща, обаче закона е като за дрога. Значи в Гърция, ако не обявиш на порт полис, че отиваш да гмуркаш еди къде си, и те ти кажат да, проблема е голям. Въобще за гмурка, да се гмуркаш. Ами те ти казват, тук може, тук не може. Тук има разни исторически останки. Тук не може. Тук може, тук не може. Това е. Mm-hmm. А пък ти, аз в Гърция, аз лично, сега ти казвам тук пред цялата твоя аудитория, че мога да те закарам на място, което е пълно с амфори. Сега дали има друго, нали не мога да кажа. Да. Обаче сега ти казвам, отиваме в Гърция и от водата на место и снимаме амфори. Да. На колко метра? Ти го обещавам, на никакви метри. На никакви метри. Това е корабокрушенията са в брега. Да. Никакви метри. Метър и половина, два, пет. Кажи чест. Е така. Даже сега на 1 ноември трябва да замина за Гърция. За около 10 дни. Няма да казвам острова, защото и там ще стане фраш от народ. Целият остров, който е под Атина, е ограден от корабни останки от средните векове. Стига. Аз сега заминавам за там. Да. Тоест някъде в началото на ноември, мисля, че на 1 трябва да замина. Защо заминавам за там? Защото, както ти споменах, от Safari Channel, аз имам много неща, които съм снимал за тях, които не ги показвам, защото трябва да се покажат първо по техния канал. Да. И всъщност ние отиваме с тях заедно. За да снимем тия неща, за да ги покажем в Safari Channel и за да започнем да правим там туризъм. Mm-hmm. Има много интерес. Естествено, китайци и японци, нали? Те са луди на тази тема. Да, съкровища. Японците са с апарати. Да, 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 снимат всички. И се предполага, не, то не може, това не е предполагано, това е сигурно. Там ще стане голям, така, сериозен туризъм ще се развие. И това нещо, вероятно ще го правя с Safari Channel. Такъв подводен туризъм. Подводен туризъм. С бутилки, без бутилки. Да, с бутилки, без бутилки. Сега в момента чакаме документите да го оформят гърците, защото нали, не става иначе. Да, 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 да. За всички и така. Ще ми носи цигари, ще пропуша. Ще пропуша. Да. Та така. То взето, значи в Гърция е брутално. И тук има. Тук е много по-разграбено. Но аз даже това... Е, дори в морето. Много е разграбено. Значи има, не мога да кажа, че няма. Но е разграбено яко. Яко е разграбено. Между другото, почвам да снимам сериал за потъналите кораби в Черно море. А, край! Да. Идвам, кога? Почвам да го снимам този сериал и то с много сериозни хора. Единия е Наско Орачев. Той Наско Орачев е на 70 години и цял живот се занимава изследване на Черно море. Да. Значи с него, също аз на 15-ти, то 15 май е утре. На 15 трябва да замина с него за Ахтопол. Утре трябва да замина с Ахтопол. Да, утре трябва да замина за Ахтопол. Знаеш ли го музея на котвата в Ахтопол? Не, не. Добре, много от тия хора, които ще гледат предаването, те го знаят. Наско Орачев е основател на този музей. Mm-hmm. Преди, точно на 22 септември бях при него и той ме вкара в музея на котвата и ме разходи по целия музей. Ще ти покажа какви снимки, снимките, аз съм ги снимал, да. Нещата съм в музея. Разказвам ти, нещо много интересно, ще го покажа и ще пратя снимки. Една камбана му стои в музея, е така големина горе-долу, корабна камбана. Да. Той вика, имам огромен късмет тая камбана да е в моя музей. Това е първото менте камбана. Що е първото менте? Защото вика, турския кораб го откраднал след някаква битка, краде камбаната от английския кораб, заличават името на английския кораб с една така пластина. Аз го имам снимано това, то ми е да, в телефона. Да. Слагат отгоре една пластина, заличават името и отгоре пишат Шефек или Шафак, турското име. И над оригиналната английска звезда, която те са сложили англичаните, са нарисували полумесец.
и тая камбана е в неговия музей. Да. Брутално. Първото брутал. Менте. Вика, първото менте. Ето, вика, погледни. Аз го снимах отблизо, им го в едър план. Ще го да. Покажа. Ще я прата снимка. Да. Много яко. Абе, каква е? Какви истории? Леле, кам ти. И САЩ снимате сериал, ма за... И САЩ снимаме сериал за Потони Кори в България. А този сериал къде ще се излъчва? Ами, първо аз имам предложение от един българин, който живее в Щатите. И той казва, той ми даде тази идея. Да. И това стана на... в началото на септември, ме кариха на един рожден ден в Тюленово, при един мой приятел адвокат. И всъщност се оказа, че братовчет му, който живее в Щатите и е така доста крупен бизнесмен в Щатите, присъща на този рожден ден. И понеже говорим за разни подводни истории, и той вика, той се казва Андрей. И Андрей вика, бе, защо не започва да снимаш Потони Кори в България? Да, това ще е мега яката поредица, човек. Това ще е яко, братле. Просто това ще стане наистина брутално. И аз понеже му показах няколко кадри, той вика, добре, бе, разучаваш историята, това ще снимаш. Викам, да, бе, това иска кинти, нали, не става? Да. Той вика, пич, аз спонсорирам всичко и аз го продавам в статията това нещо. Да. И после... Делчо. Да. Сега, аз не искам да е Делчо, аз искам да си взема моето. Да. И да си заминавам, да си живея на един... на един остров в бари такъв необитаем, пълен с варани. Да. Аз това искам. Пълен с варани. Та, общо взето нещата върват в ебат яката посока. Има и един продуцент, казва се Момчил Александров. Той също застава за тази идея. С него се видях, като се прибрах в София. На другия ден още се видях. Момчил вика, давай да заминаем за Тюленово и да правим един пилотен серия. Така че нещата се нареждат много яко. А то сега дават го окей, времето за гмуркане или? Не ми пука. Да. Не ми пука. Не, ще има и вълни. Мисълта ми е, че тези хора искат да снимаме предимно зимата, защото има голяма видимост. Нали? Да. И е по-чисто. Много по-чисто. А между другото имам брутални кадри от последните ми дни на морето с Потънали Кори. Просто са брутални кадри. Добре, ти как каза, че гмуркаш 5 и 5? Аз имам и седмици и деветки. Да. Не, сега още е топло. Сега, примерно, трябва да слизам на Родина, то е 35-40 метра, там ще е студено. Там трябва да сложа поне... Да слизаш, ама слизаш там вече с... там не си на апнея, еми си не, с там бутилка. Там с бутилка и трябва да стоя долу поне едни 15 минути. Да. Сега, нали, говоря с това Соня, с разни колеги, всеки казва, долу е мътно, долу има големи течения, вероятно ще търся втори човек, с който да слеземе. Защото колкото и да си лут, нали, в един момент трябва да кажеш, бе, рисковано. Да. Да. Хубаво ще го поемем в този риск, ама той не е оправдан. Mm-hmm. Поне да, ако снимем някоя кула и да кажеш, че риска е оправдан, аз слизам да снимем някакви железа отдолу. Да. Те си парчета история. Да, не, аз ще се бувам, аз обичам такива места. Аз поводявам като слизам да снимам. Точно е това исках да направим с тебе лятото, да отидем и да заснемем един такъв кор. Аз съм окей сега да го направим. Ако нямаш неопрен или ако се дигнеме... Аз имам 5 и 5. Аз имам сериозни неопрени, ако да ще дам. Ако намериш време, ако се разбереме, ставаме, отиваме, сега за 2 дни ще го направим. За някой по-плитък. Да направим пилотния, за да се види интереса към това нещо. Няма проблем. Има и на 6 метра потънали готини остатки. Да. Има и на 6 метра. Тук съм аз, на 6. Окей, може да се направи и сега. Да. Просто ти трябва да кажеш, а имам време... Дигаме се и отиваме. Дигаме се и отиваме, да. Изобщо всички тия неща на мен са ми голяма любов. Просто яко тръпи. Пишете долу в коментарите, искате ли да отидеме и споделете това видео. Ако стигне 10 000 харесвания, отиваме. Без значение кой кога има време, кога няма време, дигаме се и отиваме. Ще станат яки кадри. И оттам, даже кораба, който визирам в момента, Тюляновата пещера е на 50 метра от него. 107 метра е дълга. Това ще направим, да. 107 метра е дълга и в дъното има много прилепи. Просто аз ги имам кадрите, в момента съм и в телефона. Има прилепи. Прилепи фращи, кам. Да. Значи влизаме в Тюляновата пещера, влизаме на повърхността, защото е много красиво, защото в началото има много животни, имам предвид птици, нали? Има много скални гълъби, има много корморани, всичко това се снима, те ще летат покрай нас, нали? Всичко това ти го гарантирам, защото съм го виждал десетки пъти. Да. Правим един преход хубав, много красиво, ще осветим добре пещерата,
за да станат яки кадри, аз имам хубаво осветление. А ти къде имаш това? Я, ти на маската имаш и фенер. Къде ти е маската? Я да видя. Ето. И то, това е точно за такива неща. Ето тук се чак. А не се ще да. Се навия. И с това влизаш под водата в тъмницата. Не, не, този е за всеки случай. Иначе е в много по-силни фенери. Да, да, да. Колата има много по-силни фенери. Не, това ще е яко, ако го направя. Аз ти казвам, че такива кадри ще направим. А тя в самото влизане в пещера има ли значение прилив-отлив? Не. Няма опасност там. Не. Това нещо. Ако има много голяма вълна, няма да ни е много приятно, защото няма да има видимост отдолу, защото пещерата е сравнително плитка и накрая излизаш на нула. Да. Излизаш на нула на един пясъчен плаж, който примерно е 20 на 20, да, или 25 на 25, много яко. Даже последните ми кадри, само не гледах, оказа, че има една капка отпред на точно да, е обектива, за съжаление. Да. Защото влизам, снимам прилепите, аз тази капка не съм я видял, за съжаление. И така долу вдясно е едно корморанче, ходи като такова по пода, то не може да излетиш, защото в дъното е много ниско. Да. И ходи като патица точно, да, така, накрая избяга. Аз съм го снимал това нещо. Да. Имам го, малко е замазано, но се вижда. Ей, какво видео имам, ако знаеш. Леле, ама са, все едно не съм ти казал, че имам страшно видео. Първо ще ти разкажа, добре. После се сващаме на бас хората и пускаме видеото. Добре, правим. Разказвам страшна история. Отивам на Яйлата и вървя към има една скална църква, не знам дали я знаеш. На Яйлата. И аз вървя, влизам през задния вход и вървя към скалната църква. И чувам в храстите едно много яко чукане. Ама чукане! И вика, бати, какво това е? Само, да! Какво това е? Разгръщам храстите и виждам две костенурки. Едната с един клон върху нея е така стои и тя е заклещена. Да. Друга костенурка върви около нея, оглежда я, застава отстрани и почва е така да я блъска. Кажи честно, опитва се да я освободи. Опитва се да я освободи. Стига! Сега, фащам се на бас с твоите зрители, да. Че ще им докажа. Това нещо. Това ще им докажа. Обаче първо тук слагаме едни бутилка и уиски, едни дебели мезета, едни печени агнета. Едни споделяния, едни купувания на книги. Да. Купуване на гласове. На гласове, да. Що ме е нужно? Да. Ма ти гледай, аз имам така чаша с штука, твоята си е с октопод. Моите с октопод, че стана на Дюша, на тази фирма, да. Стана номер едно в цял свят. Снимката? Та снимка, да. А тази си е правил с GoPro? Има конкурс, да, с GoPro. И то беше старо, петица, шестица, това е удобно. Да, ама хванало осветлението. Ей, много готино стана. Виж как да. Ме закача октопода, то това е якото всъщност. Да. С едното пипало. Вика, не ме яш. Не ме яш. Добре, в океана виждал ли си такива някакви гигантски сепи и октоподи? Не. Там няма? Не, сигурно има, не съм виждал просто. Да. Не съм стигал. Ми, гледай сега. Докато в Гърция е фу. В Гърция е фраш, да. Не, аз съм виждал в океана и сепи, но не съм виждал много големи. Да. Иначе съм виждал. Виждал съм. Аз в Гърция съм вадил октопод 5 кила. Оттук пипалата. То 5 кила колко? Аз съм виждал 2 кила и ми изглеждаше огромно. От тук до земята съм опипал. Кажи честно, над метър? Много над метър, сигурно метър и 60-70. Колкото мене? Да. Аз съм висок, защото. Ама стреляш ли ги ти? Не, аз не стреля по октоподи. Аз ги лува директно. Директно си ги фащаш? Не стрелям. Няма смисъл. Те са лесни. Защото, примерно, като се фанат на примамка, имат едно такова, те като се фанат, так, с пипалата се лепят и не мога да го отлепиш от камъните. Така ли? Къс, да. Еми, ето скидеш. Тръгва цак или се обгражда в някой камък и си чал. Знаеш какво видео има в интернет? Как октопод лови акула, братле? Кажи честно. Е, сега ако го потърсиш, да. Само пишеш Hunter Octopus и ти си заведнага това видео. Сега той е грамаден, ясно. Да, да. Акулата е 1 метър. Обаче пича си фана акула за вечеря, еми, майка. Сметни. Има го това видео, като напишеш Giant Octopus Hunter, това ти излиза. Ага. И оре, те го дават много страхови, така.
Ма те си изглеждат страшни. Те си изглеждат, и в очите им си такова някакво. Да, бе, това е страшен. На хищник. И минава кулата, той като го фане с тия големи пипала и с тия вендузи, в кулата няма никакъв шанс. Просто я увива и си я прибира. Да. А между другото, има едни змиорки, мисля, че се казват конгари, може и друго да има да има. Те са едни черно-бели, в Гърция ги има много, не знам да си виждал. Те са с черен гръб и са с бял корем тук. Не, не. Това не е нещо, той е звер, както и морената, се хранят основно с октопод. Обаче, аз убивам една такава змиорка и намирам един октопод, виждам го в дупката, и му фърлям умрялата змиорка отпред. И му го видето също това видео, да. Ти си правиш експеримент. Аз си правя експеримент. И той не се страхува, той усеща, че той душманин да. Е мъртъв. Так, прибира го, си го прибира да го манжа. Да. Аз го изваждам. Да. 5-6 пъти правих този кадър. Да, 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 да. Оставам го отпред, он го фаща, так прибира си го в дупката. Гладен. Ние имам много яки видеа, наистина. И това също го имам в Инстаграм. Го имам. Да. Това видео го имам. Ето само да изпишеме как ти е Инстаграма. Вукадиров пламен. Е, тук ще го изпишеме тук долу. Да, Вукадиров пламен с латински букви. Много яки видеа. Там снимаме кули много, имам китове снимани. Китове? Да. Кажи честно. Имам бе, да. Ма колко си бил близо до китовете? Абе, аз го бипах с ръка. Да, бе. Сериозно ти кажа, и такива снимки. Да, бе. Сериозно ти казвам, не се базикам. Това в океана, в Индийския. Да, в Индийския океан, да. Ние ги видяхме от яхтата, но беше много далеч, а ти буквално си отишъл до него. Бе, аз се катерих по него, то беше. Аз се катерих, бе. Кай честно. Сериозно ти казвам. Аз се катерих. А ти като малко дете, хората като го бият, бегат с 300 ти е така си. Той е местния вика, мистер Денджер, мистер Бос, Денджер, вика, кой е Денджер, бе? Кой е Денджер? Ама къв беше? Кашалот. Кашалот? Да. Е то колко малко огромно? Малко беше, малко беше. Е малко, колко да е? Малко, 5 метра. 5 метра? И той беше някакво бебе. Да. Аз затова си позволявам да правя тия неща. Ага. Въпреки, че ако е голям, аз пак ще му се катера. Да, това е ясно. Но ги имам го това, имам го и видео, но аз си обикален покрай него, качвам се по него. Имам ги тия видео. И то знаеш колко беше, яко беше, защото аз съм източно от Бали на едно малко островче, което е примерно 1 км в диаметър. И аз гмуркам там и търся акули. Да. Там специално търсих белоперия коли да снимам. И това е местния пич. Ти вика, тях не ги стреля, снимаш ги? Само за снимки, да. Да. И това местния ми вика, е тук, точно тук на 5 метра има една много голяма дупка и вътре много големи акули. И аз викам, хубаво, значи влизам да ги снимам. Аз такива кадри е много. Да. Но сега готино е да снимаш акули. Той е красота, той е грация. Сега и не всеки би снимал. Да. И аз отивам, буркам на 5 метра, дупка не виждам. Пускам по-надолу, обикалям и почвам се ядосвам, защото няма такова нещо. Пък аз съм се нахъсал да го снимам. И му викам на това, пич, какво става, тук няма дупка. И той вика, и аз слизам на 5, на 10, на 15, на 20, дупка няма. Да. Той вика, че аз ще се обадя. Извари ми. Вика, ми тя не е на 5, а на 35. Тя не е на 5, вика, значи, на 30. Днеска няма да го снимам. Има разлика. Да, и в същия момент, нали, аз изплувам, а съм вече много ядосен, защото съм се наточил яко да снимам. Да. Абе аз там един месец дебнах и ние коли не мога ги фана. Те само бягат. Да. Накрая ги снимах. И излизам, ама съм ядосен много и той вика, бос, биг туна, денджер, биг туна. И ми сочи, също той ми сочи китчето. Да. Въобще не разбираш, това е китче. Да. Той ми вика, това е голяма туна. Туна. И аз се качвам, от вика, гаса там. Той вика, бос, денджер. Викам, какво денджер? Скочи отгоре, да снима го. Да сте. Става много яки. Станаха яки кадри. Добре, че родата не беше наблизо да му оттрепа. те атакуват ли принципа? Ами не знам. Те са просто грамадни, с опашката могат да така. То всичко може да стане. То всичко е инстинкт. А то какво усещането, като видиш нещо по-голямо от тебе във водата? Абе, аз много се кеф, аз ги чакам тия среща. Да. Аз съм имал случай, на 20 метра съм се гмурнал и чакам някаква голяма туна, нещо от 50-100 метра, да излез да го стрелям и минава 5 метрова акула. Кажи честно. Това също го имам и то ми да. Е в Инстаграм. Колкото китчето. Да, 5 метрова акула минава и тя минава по инерция. Без да маха. Да. Тя се е засилила, аз я чакам с харпуна, аз чакам туна. Да.
Минава тая кула. Ех, как се загледах тия рибите и готини. В костюми. Както ти говорих за кули, за да гледах. Да, те са гледат и те има интересни тук шоуто на живо. Да. И беше много яко, защото тая кула, нали, тя минава на 5 метра от мен, така диагонално, въобще не мърда. Тя се пуснала по някакси. И аз оттам, аз оставам, е така, почвам да включам камерата. Да. И за старите GoPro-та, може би си спомняш, искаха първо включване отстрани един бутон. Да, и след това отгоре. Да. А, така. Ма това са ми 4 секунди. Ти имаш два бутона и сега като цъкнеш забива, старото GoPro цъкаш го. Я се включи, я не се включи. После го цъкнеш горе и оттам още 4-5 секунди. Значи, да. Тая кула, тя минава сравнително бързо. И аз започвам, че си обръщате да включа, да почна и те 3-4 секунди отиваха на кила. И то отделно там и пружините бяха такива натегнати. Да, по-тегави, да, по-тегави. И всъщност аз включвам камерата и тръгвам след кулата. Да. Тръгвам, са верно, че съм снимал силует, ама го имам. Да. И 5 метра, кула минава покрай мен, аз вървам след нея. Изплува горе и на месте и викам, нали тук има кула, те не вярват. Но викам, като не вярвате, ето е пичове. Да. Ама това беше пясъчно или? Не можах да видя. Да. Беше много мътно и видях само силует. Да, и че е голям. Метров, много голяма, да, много хубава, голямо преживяване. Да, то до да. Да го видиш. Ева, много яко. Пък аз наистина умирам да търся такива преживявания. Да, ама не, то долу си е цял свят, ти както говориш, тук октоподи, акули, китове. Да, да, сай, това са съкровищата, това всичко, просто трябва да го направим. Трябва да го направим. Всичко това ми се е случвало и аз абсолютно си стоя за думите. Няма, да, да, няма една дума, която да е някаква измислица. Викаш, има го написано, снимано и на клип. Всичко, всичко. Аз даже след като се фаеме на бас твоите зрители и тук напълним 6-7 маси с уиските и мезета, ще им покажа и видеото. Това е най-лесното. Това е най-лесното. Ще го направим, да. Еми, добре. Получи се пак интересно. Радвам се, че ми беше на гости. Пак разказа. Те историите нямат край. Ние така може да си говорим до цял ден. 3 месеца може да си говорим. Ако са ви станали интересни историите на Пламен, може да си видите в книгите му Интоксикация и Адреналина, моята стихия. Мен тая ми е любима и заради корицата. Готина е, да. Да. А тая не съм я чел. Еми, трябва да я прочетеш. Тая ще я прочета, така че може да ги намерите в Twitch Fishing Shop-а, ще оставиш няколко книги тук. Да, да, ще оставя. Може да си ги закупите от Twitch Fishing Shop-а, тъй като гледам са 15-16 лева, да. Не са скъпи. И ще ги оставя за тези от вас, които не са от София, ще оставя линк на сайт. Да може да ги вземете и оттам. Добре. Радвам се, че беше с на много, гости. Много ми е приятно. И на мен следващия път се виждаме под вода. Айде. Следващия под вода до кораба. Окей. Айде, чао. Чао.